Ей, здравейте! Решаваме да направим една бърза разходка с котка до Велико Търново и кръвостта Царевец, понеже котката не я беше виждала. Бързо се изкатерихме по байера надолу в Велико Търново и излязохме гръб на Царевец. Намерихме Airbnb-то, зарязахме котката вътре и хванахме да нападаме крепостта. Първо подробно разгледахме топографска карта на района, за да определим най-слабите точки или пък най-силните точки. Туриха ни един печат да се знае, че официално сме дошли до Царевец. Плюхме на една марка и тръгнахме да обхождаме крепостта. Гледките от крепостта, разбира се, бяха много красиви, но нямаше как да пропуснем и да се качим до кулата на крепостта с асансьор за скромните 5 лева на човек. Гледката отгоре определено беше грабваща и пленителна. Целият град и околните забележителности се разкриваха пред нас. Кулата предоставя 360 градусова гледка, което ви дава възможност да разгледате абсолютно всичко около крепостта Царевец, както и да видите миниатюрите долу в подножието. Може да видите и връх трапезица. Нагоре-надолу по стъпалата стигнахме до момента, в който детето поиска да си купи нещо, разбира се. Понеже нямаше коли, си купихме гривничка. След още малко разходки стана време за кафе и намерихме прекрасна сладкарница точно в предхода на Царевец с гледка към трапезица. Измислихме и нова комбинация шоколад с мед. Тук първата дегустация на измисления бомбон, шоколадов бомбон намазан с мед. Полюбувахме се на трапезица от топлата и уютна сладкарница, докато си пием капучиното и зачакахме залеза и представлението звук и светлина.
Рано сутринта, няма изненади тук, същата сладкарница, както и предния ден. Време е за кафенце. Направихме бартерче, кафенце за листенце. За теб няма кафе. Фотопойнт, штрак. И започваме да гледаме илюзиите. Боби успя да се види с брада още на 5 години, аз успях да се видя с коса след 15 години лъскаво теме. Вероника се видя хем с брада, хем без коса. Накрая избягахме на студа обратно към Варна. Разбира се, всички в колата заспаха, без мен, естествено. Хайде, чао!